Така, оставихме за накрая цялата история, тъй като исках първо да разкажем в Риме какво е станало през годините и сега вече ще ви кажа на 2-3 същинската история. В края на 99-та вече почувствах вътрешна нужда да всички тези мои желания да бъдат обединени под формата на някаква група. Реших да я нарека казино, тъй като за мен и особено тогава, макар че и сега живота си е един голям риск, това е както в казино. Влизаш в едно казино, ако не играеш, може и нищо да не ти се случи, само да си минаваш между редовете. Ако играеш и рискуваш, можеш и да загубиш страшно много, ако не си концентриран, но същевременно можеш да изкараш страшно много. Така че за мен това беше достатъчно да преценя това да бъде името тогава на бандата, защото наистина за мен казино като смисъл на думата олицетворява точно живота. Затова и първият албум, ако мога така да го нарека, тъй като не е издаван, но изкочи в пространството тогава под една или друга форма, нарекохме Живот с абревиатура Живей, искай, вярвай, опитвай, търси. Какво да кажа, в началото бандата беше с друг състав. В смисъл, всичко се завъртя около една песен, покрай която сформирах тогава ядрото на казино. Освен мен, Лъжото, Зара и нашата перла в короната, Стрелата с големите си очи и острата си рима. Тогава бяхме казино. Имаше доста групи около нас. Веднага след създаването на групата успяхме да сформираме ядро в града, като сегашните членове на бандата всъщност бяха от групи около нас. Слави беше от Рикошет, Фокса и Джадая си бяха двамата така дует. Имаше и други момчета. С времето нещата се промениха. Останахме, може би към 2002 вече, 2 и 3 останахме аз, Слави, Фокса и Джадая като казино четиримата. Впоследствие Джадая се пооттегли от музикалната схема, но се е с нас момчето. За сметка на това пък Изстрела се върна от Англия и се присъедини към бандата и той беше член официален известно време. Направихме доста неща и с него, той е старо копито, боли го за цялата история. Респект за всички хора, които са били в цялата игра и знаят историята на казино, колкото и по различен начин да са вярвали в това име, в това лого и изобщо в цялата идея. Всеки си е направил равносметка след всичките тези години. И това е, какво друго да кажа, чухте ремикс тейпа по случая 10 годишната на бандата, завъртях се тези 10 години е така от нищото, работихме през тях с много хора, направихме доста неща, надявам се да са ви харесали по-голяма част от тях. Големи благодарности на Trick Music за свършената работа, всичко беше в негови ръце и всичко излиза изпод неговия болен мозък. Надявам се наистина да ви е харесала цялата тава и очакваме да разбереме как е цялата далавера. Казино 10 години, Trick Music Remix Tape. Това е!